Здравейте! Добре дошли на нашето онлайн събитие "Защо е прекрасно да творим икебана". Днес ще ви покажа демонстрация на стил морибана и ще ви въведа в изкуството икебана. Икебана възниква още от вековете, 5-6 век от новата ера, като първоначално възниква в култ към Буда. Тогава основно монасите са поднасили цветя на Буда и така постепенно те са започнали да се обучават от едно цвете поднасяйки на Буда към аранжиране на цветя. Именно по този начин възниква и икебана. В по-късните векове, когато столицата става Нара, икебана вече е изкуство, японско изкуство, наравно с калиграфията, архитектурата и други популярни изкуства, театърно. Постепенно започва да се практикува и от самураите. В ерата на шогуните, тогава шогуна нарежда на всички самураи да практикуват икебана преди битка. Защо? Защото икебана винаги е успокоявала самураите и по този начин те са се чувствали подготвени за битката. По-късно, понеже шогуните са искали да направят максимума от изкуствата и да популяризират сред буржуазията всички изкуства, са започнали да отварят вратите на дворците си и всички икебани, които са направени от самураите, да бъдат излагани и да станат така достъпни достояние на буржуазията и на обикновените хора. През 15, 16, 17 век икебана се практикува основно от буржуазията. Всеки в къщи си има композиция, има специална стая, в която се поставят икебани. В 18-19 век икебана започва да става вече популярна и сред жените, т.е. започва да бъде практикувана от жени. Гейшите са били задължени да могат да усвоят всички японски изкуства, също така и икебана. В 19 век икебана вече навлиза и в училищата в Япония, а през 20 век започва да навлиза и в западния свят, в Европа, в Щатите, и в момента икебана се развива дори с много по-бързи темпове извън Япония. Защо икебана е медитация с цветя? Както споменах, самураите са се занимавали с това и са се успокоявали по същия начин. И за мен това е възможност за достигане до медитация. Защо? Защото когато човек започне да избира своите материали за своята икебана, в случая клонки, той постепенно започва да се настройва на вълните на природата и започва да изключва околния свят около себе си. В икебана ни учат, че ние трябва да покажем красотата на всеки един от материалите. Затова, когато подготвяме една аранжировка, е хубаво да избереме своите материали и да им придадем някаква линия, която прави съответно, в случая съм избрала махония. Махонията красива за очите. И сега започвам да аранжирам моята икебана. В икебана важните неща са постигането на
асиметрия, баланс и дълбочина. Това са трите основни правила, които трябва да спазваме при аранжиране на нашата икебана. Също така, когато аранжираме, е добре да видим кое е лицето на клончето. Ето виждате, това е гърбо, това е лицето, за да може нашата аранжировка да е с поглед, с лице към посетителите. Използвайки трите елемента в икебана, ние постигаме тези правила: асиметрия, дълбочина и баланс. В икебана имаме, освен аранжиране на цветя, и дълбока философия, която се изразява с трите основни елемента: шин, който символизира небето, со е елементът, който символизира човека, и третият елемент, цветето, което символизира земята. Така че основните задължителни елементи в икебана са тези три. Както виждате, човека е между небето и земята, и той всъщност трябва да се доближи до природата и да създаде с неговата креативност и техниките, които знае, една красива и балансирана, хармонична композиция. Цветята ги режем под вода, за да може да запазим по-дълго техния живот. И сега тук на моята композиция Морибана, стил Морибана, аз поставям и третият елемент, който съм избрала, розичката, която символизира земята. От тук насетне аз имам вече трите елемента и е необходимо, за да завърша своята композиция, да сложа така наречените дюшита. Дюшита са допълнителните елементи, които се слагат, аранжират към композицията, така че да подчертаят основните три елемента. Тоест, всеки един от тези дюшита, които сега аз ще сложа, неговата цел е да подчертае основният елемент. И да даде дълбочина, тъй като казахме, че в композицията имаме 3D форма, дълбочина, баланс и хармония. И по този начин аз, когато продължавам да си аранжирам с цветя, да си обработвам всичките материали, аз изключвам целия свят, изключвам проблемите, които имам, и достигам наистина до едно медитативно състояние, което ми помага да балансирам живота си в рамките на 30-40 минути, използвайки прекрасното изкуство икебана. Школата Сугецо, на която съм последовател, е една от най-модерните школи, тъй като тя ни дава възможност да изразим себе си, да изразиме собствения си творчески потенциал, без да използваме толкова много правила. Научавайки се как да творим, естествено има някакви правила, но след като ги научим базово, ние имаме възможност да направим свободни композиции, в зависимост от нашето настроение, което искаме да предадем на хората срещу нас, в зависимост от темата, по която искаме да работим. Ние може да използваме не само живи цветя, клонки, може да използваме и така наречените нестандартни материали. Това са, например, материали, които са текстил, тел,
и всякакви други материали, които бихте могли да намерите в собствения си дом дори. Така, ето аз сега съм почти готова с моята композиция Морибана. Остава ми единствено да закрия кензана в основата си и да я балансирам. Сега при стил Морибана ние работиме с различни видове кензани. В случая аз използвах Луна Слънце кензан, защото работя с малко по-тежки клони и този кензан е удачен за мен. А иначе има различни видове кензани с различна форма, различни размери. Целта на кензана е да може да си аранжирате композицията върху него в такъв плосък съд. Като съда може да бъде кръгъл, както е в момента, може да бъде правоъгълен, може да бъде квадратен, може да бъде триъгълен, елипса, какъвто съд имате подходящ. Единствено целта е да е с равно дъно. Така и аз в случая съм готова. И сега вече виждате, моята икебана е готова. Така че ще очаквам вашите икебани, които направите в работилницата или самостоятелно след онлайн събитието, да ми бъдат изпратени на съобщения в социалните медии. Благодаря ви, че бяхте с мен на онлайн събитието демонстрация по икебана стил Морибана. Абонирайте се за нашия YouTube канал, за да следите новите ни видеа на тема икебана и цветя. Последвайте ни в социалните мрежи Facebook и Instagram. Ако имате интерес към работилници и обучения, моля запишете се на нашия сайт miracleikebana.com. Предлагаме присъствени и онлайн обучения и работилници по икебана. Още веднъж благодаря ви, че бяхте с нас и до нови срещи!